четвърта част. Трябва... Добре, бяхме стигнали в миналата, но дудник тясъл. Добре. Отраби плеймейкър, финишерът на Исак, тук някакви глупости. Аре, да видиме. Да видим следващите. Ливърпул. Трябва само едно нещо. Джордан Хендерсон на капитан. Винаги съм го искал. И днеска не знам как са, но ми се падна финишер на Дарвин Нюнес. Уест Хем. Вече имам доста... Оставя ми много малко, само 3 да ги завърша. Но скоро ми се падна ето този финишер на Джаред Боуен. Да видим останалите. Барселона. Днеска ми се падна ето този Левандовски. От всичките тези карти, ето там ми се падна Левандовски. Мислех, че ми е на повторка, но се оказало чист късмет. Реал Мадрид. Нямам толкова много, но имам късмет, защото имам финишер на Вини Джуниор. Това е късметът ми. Тоникос.